Здравейте, приятели на YouTube, аз съм Георгий и тук сме Ларик Дим. Здравейте. И YouTube. И сега ще имаме малко в Divinity Night. И така, мислим малко да се борим на PvP и На Warpaint. на Warpaint, да. Това, че да кажа тук на YouTube. И така, Warpaint, Warpaint за мене. Така, и в момента, дойдоха, около 5 човека. Аз влизам вътре малка. Да, Опа. и то да не е един. Те, че добре, когато им спална за мене. Спалм, по-добре, че малко са много. Много спалм. И аз там скачам. Рекс. Това ще спия. А? Аз спия. Чакай. Давай. И така, и ние скачаме. Отивам да взема две лечи. На някак ще звъни. Един скачам, мисля, че. Петър Крос. Айде, идвай. Чакам го да скочи. Яде голденка. Изпи с поченките. Нагласна стреличките и скача. Да, и още сервер. Оп. Човек си забрави тук сборен картата. И сам да пробвам едно. Един едно сърти. Дай взема една легендарка. Ау. Фейл таргет. Да. Малко обърках. Да, ще блъсна. Давай. Аз се блъснах себе си. Давай. Ей, падна в дупката. Както гледате, гоним го с Никито. Свършиха ми поизън. Аз пускам на спирка. Както гледате сервера въобще ни лагва. Казвам. Много як сервер. Пак ще имам. Въобще ни лагва. Да, и някога доста често. Абе, Ники, ще избяга телепорт на някакъв друг. Дидото. И така и дидоха. Ставаме лето. Чакай. И имам легендарка. Ме ма дразни много тук в тази вода. Иди идва към тебе. Обаче аз не знам, що не мога да изстрелям. Ще има чуката. Дай по Петър Крос. Ай се махнем тук, защото тази вода много манери. А пак този с Knockback 5. Очевидно. Дай на евентите фърлят доста яки работи. Да, всеки ден евенти от 8 до 10. От 8 и от 10. Маската бе. Не те чух. И това е бяга. Wait. Нямам легендарка. Сервера може да лагне за малко. О, Кола, вкарах го в една дупка този. Аз се бия стоя. Този излезе от дупката.
Аз се притеснявам само заради лага, да не ма кикне. Много е лесна. Но да не помогна, дай да по. Това, дези. Да, чакай с комбат съм. Да бяга. Давай. Да, е лесна. Долу-горе къде е лесно. И сам. Не. Слабаци, както гледате. Ето гейм работа. Това много пече много. Винка каза, че евентите са 20 и 20. Влезе. Идем. А че ми дава. Идем, право. Е. Да. Дарих го. Яде голденки. Просто си не съм след. Да допълни, че се ще бяга. Има един пред него. Я го оцели. Чакай. Оцели мене, оцели мене. А. Значи трябва да хвана. Оля, какво правиш? Няма оцели. То направо луд го направи. Хвърли от 200 метра нагоре. Бо, избрано. Аз бия Петър. Ма, той е брада, а пък аз спорям всеки ще. Гъчаники. Тика, нещо, учи. Аз продължавам го нямам дом. Бягам. Избяга мърща. Убили се. Малко голденките изям. Зомбе! Ай му взем брадата. Ще го правя труден за рисуване. Да, какво да ви кажем? Търгет, спомни. Видяхте в началото на клипа си направих един бедрофон. Сървъра много лаги почна да връща, не мога с изстрелям. Сега сигурно ще избяга. Скача в дупката. Ники не стоя в него, брат. Аз знам да не стоям, аз тук не знам. Аз сям леки с нея сеч. Кажи ако тръг... нямам каска. Той дето там и каската. Теле- Той телепортира един. Даре. Чакай, стой на ръба и скачай. Ето мен ме изкараха. А тука Опа. нямам право да чекам то сария. Блъскай коля. А после аз какво правим? Аз съм мъртъв. Каската ми на 40 ха. Аз нямам. Тай малко ще умрем да ти. Това нищо.
Охо, аз още нищо нямам. Да, моята каска на 10 Защо? Отлекно. Ник, дай бой Петър Крос. Нищо не убия. И досък се. Брат, те са влезли в тема, не знам кой бил. Ти мислиш, че знам аз. Аз да гинам само без каска. Разчупиха ми каската. Съм без каската. И той с каска сложи веднага. И аз съм бях, да. Се убиха, бе, брат. Нищо. Другия го няма. Не сега, да. Боже, ти се телепортвай се до мен. Чакай, нямам се. Взимай да се. И ще правя трудни за рисуване. Ведал! Се малко се обиквам нещо. И това. Това. Още две в едно, брат. Приемай. Комбат съм. Това забравих къде е. Нищо не има. Да, е трудно. Не ще да разпомня. Пръснах едно, брат. Ай, стига. Мърш. Ще момент. Малко време. И това, нищо не се чува. Се върнаха 4 пъти, брат. Има нов евент, това е 4. Това май 6 лек евент. Том. Слагам си и другия Pro 4 сет. Да, Извинявам се. окей, той ще се промени. Къде ми е локането лука ми? Малко агентки. А Корма, знаеш, че има евент след малко? Нямам пари, ами дай малко пари. За госа ти. Не си лепна. Как се дава така? Тъй, Как беше Black Devil беги, Bull? беги. Беги. С да. Ач. Супер. И така, аз съм тук за книги. Това е да чета, няма нищо. И всичко оставим в помощ, защото е бедро, някакво на години. И така, аз пак скачам. Чуваш? Маша, Взимам почники. аз направих. Я ще взимам Аз малко. защото нямам почники. Ще взимам 3, 4, 5 странички. Трябва да направя после. Както видите, имаме доста материал за можете. Не са доста. Сега Достатъчно. остава. Така, ще спам и да пожелам се би. Коля, знаеш колко свободни места ми останаха? Какво? Знаеш колко свободни места ми останаха след като их почнат? 9. 8. Има някакъв Lock Power 3 on Breaking 3.
Си го сложа в ендър честа. Ниче не трябва, ама нямам. И Аз съм така, Да. ела на спаун. С един сет. След това ми дема с евентуално. Аз ще уча само за накрая да знаеш. Тролкинг скача. Тролкинг скача. Скачаме ли? Нямам каски. Ари бе, Що казваш? Спална, нали? да. Дай някакъв кит старт напиши. Ти къде видя, че скача? Ей тук е, И тук беше долу. И спартанец. Тук. И ако видя, ще вземем спитка. Ах, че мога цели някакви са къси. Чак горе ма качиха. Аз така. Тролкинг слезе. И още спална. Спартанеца. И свидиш. Аз щом свидиш е така, значи още 5 човека гледа. О, то свидиш kad дойди, овче ми залаги. Цялото му ромско семейство идва. Да. 15 човека идват и става удница. Ето го и другия хакер. Върни тук от земята, ма би. Нищо, понеже да снимем яко PvP. Колко може да е яко, защото те винаги ни играят на мене на Ларекси 15 в 1. Както вижда, те бият Swedish, ама без успех. Страничката свършва, 10 секунди имам. Ама аз ще взема още една. И така. Ники! Да, Без чата. Чакай, тук карай. какво? Къде играя PvP, аз чат не гледам. Чува, брат. Какво? Ела малко, чай. Спри да се биш, спри клипа. А? Колко и тук? А, Сеца съм. да. Нищо след малко. Фани. Да я фаним спартаница. Аре бе, да ти бъвка за майка, че е бабка. Кой е лъка? Ще му звънна. Хубаво. Им затвориха нищо.